отдавна не сме ги били шведите. Имали шанса да вече да се върнат. Да, винаги има първи път на лигата, се казва. Така че надявам най-накрая наистина да ги победим. Посилен ли е националният отбор в сравнение с предната година и преди? Националния на... На България? На България? Не мога да дам сега. Има си ръководство, да си оценявам, гледат се прави анализ. Аз съм футболен в тези момента. С какви впечатления сте вие от това, което виждате от националния отбор? Смятам, че има потенциал и се вижда, че ето срещу Холандия, например, хубав мач. Лошото е, че пък следващия мач загубихме, така няма това постоянство все още. Надявам се, точно тези мачове най-накрая да отбора да се окупентова, защото това са мачовете, с които така се придобива и необходимото самочувствие. Така че наистина доста мачове минаха, доста време се мина, след това казваме и повтаряме, но аз съм винаги бил позитивен и наистина пожелавам успех на момчетата и 31-я общи присъствам и наистина се надявам да ни зарадва с добра игра. Най-вече с добър резултат. Преди години, когато ти играеш, очакванията бяха доста по-големи, имаше повече звезди. Да, правили сте ни на пак същата история. Не, въобще да се види колко. Кои са били по-големи очакванията? Да спечелим световното европейско. Не, но да се класираме, винаги са били по-големи. А защо сега очакванията не са ли? Нямаме футболисти, които да играят на толкова високо ниво. По-скромни. Ако нямаме тогава очакване към националния отбор, защо тогава критиките ви след мача са унищожителни, ако нямаме очакване към този отбор? Значи, вие казвате, че няма очакване, обаче след мача критиките са както винаги, или горе, или долу. При нас няма средно ниво. Така че, айде, едно време нас ни правехте, защото очакванията бяха големи. Сега, ако нямате очаквания към тези футболисти, защо ги критикувате толкова много? Айде да ви задам нова въпрос. Според мен не се критикува толкова, колкото преди. По-меко е, да. По-меко е. Със сигурност, аз знам. Да, знам. Така. В крайна сметка, има ли подобрение? Подобрение, пак казвам, няма го все още това постоянство. Виждаше, че отбора може още да израсте. Защото видяхме срещу Холандия какъв мач направиха. За съжаление, пак срещу Беларус. Не че са били на някакво много по-долу, но загубихме, което в крайна сметка тук накрая се гледат точките. Нали? Така. И наистина мачът с Беларус беше много важен така за нас, за да направим още една голяма крачка. За съжаление, не успяха момчетата, но има все още мачове. Видяхме, че няма непобедими отбори, дори и големите, така че се надявам със Швеция наистина подходят сериозно, не се и съмнявам, да се раздадат на терена и късмета със сигурност да е на тяхна страна, защото без него не става. И да се зарадваме се на хубава победа. Ти как се чувстваш в новото ти амплуа, колкото знаем си футболен агент, нали така? За това ще идвам да гледам. И има ли нещо интересно, което да гледаш? Това ще е отпълно. И ми се надявам, че ще има, че хвана химикалката и липчето и ще записам. Научил си се от твоя шеф. Интересен ли ти е този бизнес, този занят? Ми, трудно е доста, все пак контакти, взаимоотношения, все още не съм навлезнал в сферата. Леко по леко опитвам се. Има ли вариант за първа сделка или вече си я направил, без да разбереме? Ага. Излезна на Елеспо. Защо според вас вашия приятел Димитър Бърбатов избра Индия пред България, това, което вие направихте в края на кариерата си? Това си е вече лични работи, които няма как да ги коментирам. Вчера се чухме, пожелахме успех. Казах му, ако имам търси помощ някой там да му води слона, да ме разбира. Сериозно предизвикателство ли е Индия? Как гледате? Ти ще видиш след 2 месеца, като видиш, ще видиш какво прави. Ще гледаш ли индийското първенство за Индия? Ако го дават. Ако някой дават от вашите телевизии изключи договори, го дават с удоволствие. Има интернет, има интернет. Така не съм запознат. По-запознат сте си. Добре, следиш ли? По-старото поколение не сме запознати с новите. Харесва ли как се развива ЦСКА? Айде, сега почвам да запросите, нали? Нали сега съм националния отбор? На матча с Холандия имаше обидно малко фенове. Сега да очакваме ли повече, защо... Знаете феновете кога идват на матчовете, което има игри и резултат, така е било и по наше време. Затова казвам, надявам се да покажа добра игра и резултати. И съм убеден, че матчът с Швеция така ще... Надявам се да все пак знаете какъв период е. Както вие казахте, след загуба винаги има така малко отлив на публика. Надявам се и вие да бъдете малко по-позитивни към момчетата преди този матч, за да може наистина да се направи една хубава атмосфера с този уникален сектор, с дечицата тук и да помогнем и на защото и аз като екс така и национал и футболист знам когато играеш на празен стадион, когато играеш на пълен и всички скандират българи юнаци, съвсем друго е и дори да не си подготвен, това ти дава, дори да не си подготвен, говоря чисто физически, това ти дава необходимите криле, за да се раздадеш на терена, дори да имаш някакъв проблем. Господин Петров, призовахте за такива семейни сектори и по клубните стадиони, като познавате менталитета ни, възможно ли е това? Това
това са хубави инициативи, хубави идеи. Надявам се да се осъществят. Аз не съм в момента някакъв ръководещ на някой клуб. Ако съм, с удоволствие ще направя така всеки, защото наистина не присъстват така много, голяма част от родителите, така да кажем, наистина за това не водят децата си. И аз да ви кажа честно, не бих завел децата си на матч на български стадион. Ето, признавам ви го честно. Нормално е, всеки го е страх, когато ставаме свидетели на най-различни такива работи, да не казвам какви. И се надявам с този сектор, нали, наистина това, което са обучали футболни съюз, така като сигурност за децата наистина се осъществи. И да се вземе този пример и да се правят такива работи. Това само ще привлече повече и повече публика на стадион. Което това имаме нужда. Следите ли първенството българското? Харесва ли? Да го разбира се. И има интересни мачове, стават интересни мачове. Се надявам, колкото повече така завързани интересни мачове стават, толкова по-добре и за самия зрител и за самата публика. Доколко изненадващо е, че футболисти от висшата лига играят вече в България? Не, това е хубаво. Стига тези футболисти наистина тук, като идват наистина да се раздават и наистина да показват това, което са показвали по така, както вие казвате в Англия. Така че лошо няма футболисти с такива визитки, с такъв опит.